2012 година се очертава много важна в европейските дебати по повод следващата 7-годишна европейска финансова рамка. През тази година се очаква да бъде постигнато споразумение по основните принципни въпроси. Според оптимистите дори това може да стане до юни. Какво е българското участие в европейските разговори по темата? Какви са българските приоритети и българските позиции? Сега ще разберем от министър Томислав Дончев. Здравейте! Здравейте! Как ви оценявате това предложение на комисията за следващата финансова рамка и до каква степен то се припокрива с приоритетите, които България си задава? Двата пакета предложения, първо предложението за бюджет и след това излезете няколко месеца по-късно предложения за нови регламенти, както общо, така и специализирани, станаха обект на много дебати и дискусии, което е напълно нормално, очаквано и бих казал радостно и добре, защото подобни сериозни предложения трябва да бъдат дискутирани от всички, не само от държавите членки, от европейските институции, от всички партньори. Но когато излезе първото предложение за бюджет, имаше една реплика или една реакция, че това е иновативен бюджет. Аз по-скоро бих се солидаризирал с една подобна констатация, имайки предвид и предложенията за нови регламенти. Наистина, този път иновациите, нововъведенията са много. И това е очаквано. Не може Европа, или поне една сериозна част от нея, да се тресе от финансова криза. Не може да се оказва, че страни, които дълго време са получавали щедра подкрепа по линия на кохезионната политика, в момента да бъдат сред проблемните държави и това да не доведе до изменения в кройката или в правилата на кохезионната политика. Кои са тези изменения, които според вас са наистина важни и отразяват този проблем? Дълъг списък има с иновации или конкретни предложения в тази посока, но на първо място може да поставим акцента върху резултатите. Тоест, не само колко пари се определят за един или за друг приоритет, или за една или за друга държава, какво точно очакваме да се случи с тези пари, което трябва да бъде адмирирано. На второ място, това е фокусът на политиката по сближаване, на кохезионната политика да бъде насочен към целите на стратегията Европа 2020. Тоест, върху една икономика базирана на знанието, интелигентна икономика и приобщаваща икономика. Това също трябва да бъде адмирирано. Но най-интересното е друго. Това е едно преосмислене на политиката за сближаване. Тя придобива нова стойност и нови измерения, различни от тези, които има към момента. Ако исторически политиката по сближаване идва като инструмент за премахване или намаляване на неравенствата между различните държави, за да могат новите държави членки да имат повече шансове и по-бързо да се доближават до старите, днес кохезионната политика има съвсем различен статут. Днес тя е инструмента, на който се разчита Европа като цяло, не само новите и по-бедните и по-слабите държави членки, а Европа като цяло да бъде по-свързана, по-координирана и най-сетне по-конкурентно способна. Нов наистина момент в кохезионната политика. България подкрепя тези нови измерения и счита, че само в този си вид кохезионната политика има бъдеще, има смисъл, има стойност. Приравняването и до нещо подобно на благотворителност не носи нищо добро и на тези, които получават средства, разбира се, и на тези, които дават. А в този смисъл България имаше искане да получи намаляване на националното съфинансиране, подобно на страните с спасителни програми. Вие после казахте с 5% да бъде намалено. На какъв етап са разговорите по тези искания и може ли да се случи това? Няколко пласта има този въпрос. Първо говорим за промяната на член 77 от регламент 1083, който регулира процесите в този програмен период, където още от средата на миналата година имаше инициатива действително за намаляване на националното съфинансиране на страни с тежки бюджетни затруднения. Ние никога не сме били против солидарността и да се оказва помощ на тези, които имат нужда. Нека да сме наясно. Но наред с това считаме, че една публична политика, каквито са европейските политики, трябва да се базира на ясни принципи и да предполага, освен ограничения, освен дори наказания, тя трябва да предполага и стимули. А България като страна, която може да се похвали с отлична бюджетна дисциплина, което от значение не само за нас,
от значение за цялата общност, за целия Европейски съюз, ние считаме, че подобни държави трябва да бъдат обект на специални стимули, защото тежестта на парите за съфинансиране в България не е по-малка върху бюджета, не е по-малка, от която и да е друга държава членка. Абсолютно принципен политически въпрос. Същия разговор водим и по отношение на проекта за общ регламент за следващия програмен период, където също е предвидена подобна възможност. Имах възможността дори в края на миналата година на съвет общи въпроси да изразя резервите си относно едно подобно предложение, още повече, че в текста на регламента в същото време е предвидена възможността, ако една държава премине задължителните прагове с дефицит над 3%, на нея автоматично да й бъде спирано европейското финансиране. Аз лично намирам противоречие между единия текст и другия. Принципен въпрос на адекватни стимули, които предполага една такава корекция на нормативната база. Отделно България, според нашите анализи, има възможност да намали с 5% националното съфинансиране по Кохезионния фонд. Както знаете, Кохезионния фонд финансира 2 оперативни програми, това е транспорт и околна среда. Ние сме започнали този програмен период 2007-2013 с съфинансиране от 20% при задължително съфинансиране 15%. Тоест тук имаме възможност да суспендираме, да се откажем от 5% от националното съфинансиране. На база анализите, които са направени, една подобна мярка е твърде спорна и вероятно няма да бъде предприета по отношение на оперативната програма Транспорт, поради силно напредналите проекти в нея. Там говорим за почти 100% договорен ресурс. Но може би по отношение на оперативна програма Околна среда, една подобна мярка би имала смисъл и би освободила ресурс, да кажем, от порядъка на 147 милиона лева. Като нашите амбиции са не просто да спестим пари, които да бъдат използвани за какви ли не други цели, и правейки икономия от такива средства, те да бъдат използвани също за инфраструктура, и то за инфраструктура в сектора води. Само искам да отбележа, че добре знаете, че оперативната програма Околна среда финансира приоритетно канализация и пречиствателни съоръжения. Ние имаме огромни нужди, например в водоснабдителните съоръжения, предвид големия обем водозагуби, които има страната. При всички случаи следващите седмици ще бъдат изчистени всички детайли от едно подобно предложение, колкото до реакцията на партньорите ни от Европейската комисия. Това вече е проговорено предварително и най-висше политическо ниво, имам предвид комисар и с експертите от Европейската комисия. И ако България направи едно подобно предложение, аз вярвам, че то ще бъде бързо одобрено от Брюксел. На няколко пъти казахте транспорт. Това по какъв начин българския приоритет в областта на транспорта се припокрива с тези нови тематични цели, които комисията задава за следващия финансов период? Имаше много страни, особено от новите членки, които казаха, че тези тематични цели не ги устройват. Те се разминават с техните приоритети. България какво мисли? Още преди една година на среща в Лиеж, ако ме не лъжа паметта, обърнах внимание, че ние, разбира се, подкрепяме фокусирането на кохезионната политика върху целите на стратегията Европа 2020. Няма как да не го подкрепяме. Това са универсални цели, валидни за всяка отделна държава и за целия Европейски съюз като цяло. Но че аз съм силно притеснен предвид това, че виждам ограничена възможност да се инвестира в тежка инфраструктура. Говоря за транспортна инфраструктура, говоря за инфраструктура в сектора води и в сектора отпадъци. Всички знаем, че новите държави членки имат огромни разходи, свързани с покриване на нормите на националното европейското законодателство, а без транспортна свързаност трудно бихме могли да говорим за кохезия или за сближаване. Радвам се, че в финалния вариант на документите или на предложенията, като че ли тези аргументи са били чути, доколкото аз очаквам да запазим възможността, може би 30% от цялата финансова рамка да бъде ресурс от Кохезионния фонд, който позволява финансиране именно на пътен сектор, железопътен сектор, когато те са на европейски транспортни коридори, както и инвестиции в сектора води. Разбира се, идеята за 11-те тематични приоритета от моя гледна точка е добра. Тя на инструментално, на техническо ниво гарантира именно това, че в
националните решения, в националните оперативни програми. Фокусът ще бъде точно такъв, какъвто ние искаме. Върху целите на стратегията Европа 2020, целите, които в крайна сметка трябва да генерират растеж, не само да ни изведат от кризата. Това няма да допусне абсолютно различни, понякога не свързани с нашите приоритети и инвестиции в различните региони на Европа. Конкретен инструмент, който има за цел всяка държава членка, ако щете във всеки проект, фокуса, ориентацията му да бъде такъв, че да допринася за общите цели, които имаме като държави членки. Друг момент, който новите членки много остро повдигнаха, беше този за тавана от 2,5% от брутния вътрешен продукт за средствата по кохезионната политика. България в лицето на Министерството на финансите няколко пъти каза, че е против този таван, че не го приема за приемлив. Има ли някаква промяна в нашата позиция? Факт е, че това е една от темите, по отношение на които има остри дебати. В интерес на истината това не е темата, която предизвиква най-големи дебати, но е една от темите, по отношение на които се водят дискусии. Да, има редица държави членки, които настояват таванът да бъде увеличен. В програмния период 2000-2006 тавана е бил 4%, за този програмен период е 3,78% от брутния вътрешен продукт. Факт е, че към момента предложението е 2,5%. Ние, разбира се, солидаризираме с становището на тези държави, които считат, че тавана би следвало да бъде ограничен. Наред с това е редно да отбележим средата, в която и моментът, в който се развива този дебат. Знаете, че освен вноските на държавите членки, свързани с кохезионната политика, общата селскостопанска политика, в момента върху нетните донори има и друг товар, свързан с решаване на дълговите кризи в редица европейски държави. Така че тук гледната точка със сигурност е повече от една. Това, което искам да отбележа, дори при таван на 2,5%, България за следващия програмен период, дори при този таван, ще получи повече средства, отколкото през този. Аз очаквам едно увеличение с поне 15%, би могло да бъде и 20%. От гледна точка на нивата на усвояемост, които има в момента, това по какъв начин би оказал влияние върху средствата, които България ще получи през следващия период? Не съществува подобна зависимост между това как една държава се справя в предишния програмен период и с средствата, които и се отделят за следващия. Не съществува в нито един нормативен документ подобна зависимост. Друг въпрос е, че проблемите на една страна с контрола или пък с нивата на използване или усвояване на средства, както обичат да казват всички, би могло да се използва като политически аргумент. За щастие, България все по-малко дава и ще дава поводи за упреци от подобен характер. На първо място, контролната система в България, по последни данни, от най-добрите в Европа и тук няма капка пресилване. Ако видите процентът грешки, който имаме по всичките оперативни програми, по данни към края на 2011 година, той е няколко пъти по-добър от средноевропейския, на първо място. На второ място, въпреки че България не може да бъде окачествена като шампион по обем плащани, ръстът, който се реализира и през 2010 година, и през 2011 година, е забелязван от всичките ни партньори. И това е един окуражаващ резултат, който ни дава по-добра позиция в преговорите, които водим към момента. Разбира се, както казахме в началото, това са чисто политически аргументи. Новата условност, вие казахте за първо има предварителни условия, след това има изисквания към резултатите и отделно макроекономическата условност. България уязвима ли е по някакъв начин от тези нови елементи? Условностите са добър механизъм. Това е един опит, кохезионната политика, освен всичко друго, да се използва като инструмент за по-добра координация между политиките на европейско ниво и политиките на държавите членки. Нещо повече, това е един много добър опит, бих казал, политиката по сближаване да се използва като инструмент за гарантиране на по-добра бюджетна дисциплина.
България счита, че макроикономическите условности са добър инструмент именно за постигането на една подобна цел. Но България е страните, които ще бъдат наблюдавани и хипотетично, ако в крайна сметка има подробен доклад, следва да се прави анализ. Ако в крайна сметка се окаже, че има някакъв проблем, това означава, че има риск, може би, страната да понесе санкции точно по тази процедура за макроикономическите дисбаланси. Механизма е много конкретен. Когато една страна надхвърли тези параметри на бюджетен дефицит, на нея и се спира цялото недоговорено финансиране. Тя реално би могла да загуби пари и по всяка вероятност, ако не спазва бюджетна дисциплина, ще загуби пари. Това, разбира се, не се отнася и подобен риск в никаква степен не е валиден за България. Не само по тая причина, по причина, че позицията на България винаги е била за по-стриктни правила и за по-добра бюджетна дисциплина в Европейския съюз изобщо и в държавите членки, ние сме от страните, които подкрепят макроикономическите условности. Колкото до предварителните условия или условности, те са един много добър инструмент, стимул, ако искате, натиск за провеждане на реформи в държавите членки. И въпреки, че имаме някои въпроси от техническо естество, как точно ще работят предварителните условия или условности, аз считам, че те са един много така добър механизъм, пак казвам, за мотивация, за натиск, за провеждане на реформи. Да, факт е, че те ще адресират сфери, които се финансират с европейски пари и наред с това е факт, че освен наказанието, което е предвидено в макроикономическите условия или условности, тук имаме и морков. Ако една държава напредва достатъчно добре с реформите, които са предварително зададени, предписани, тя ще има възможност да ползва към 2018 година средства от така наречения 5% резерв. Има и конкретен стимул за тези, които напредват и тези, които успяват, което е добре. Европейския парламент заплаши, че няма да пусне разходната част на бюджета без приходната, именно решение на въпроса за собствените ресурси. България и по този въпрос има ясна позиция от гледна точка на предложението, което имаме към момента за евентуално това да бъде данък върху финансовите транзакции. Има ли някакво развитие и в българската позиция, и в европейските разговори по темата? Предполагам има развитие, но това не е тема, която следя приоритетно, доколкото тя е свързана с приходната част на бюджета. Моите ангажименти са пряко свързани с кохезионната политика, която е ориентирана към разходната част на бюджета. Двете теми, разбира се, са свързани. Факт е, че Европейския съюз настоява за повече независими източници на финансиране. Приходната му част да не се формира само от вноските на държавите членки. Това е въпрос, който има и политически, и технически, и финансови измерения. Разбира се, вноските на държавите членки по принцип формално и чисто счетоводно се водят като разход. Съвсем друг е въпросът, че специално когато говорим за политиката по сближаване и за кохезионната политика, съществуват множество изследвания, които показват, множество анализи, че ако средствата се разходват законосъобразно и правилно, дори нетните донори, тези, които дават пари в бюджета на Европейския съюз, имат полза от вноските си. Те имат икономически, не говоря за морални, не говоря за политически. Те имат икономически ползи, което е много силен аргумент. Аз, между другото, използвам случая да цитирам някои от тези изследвания по време на формални и на неформални срещи, търсейки новите измерения на кохезионната политика, не като преразпределение от богатите към бедните, а като инвестиции в по-конкурентна Европа. Работим по един проект, в който обсъждаме важни теми за България с гражданското общество в лицето на изявени блогъри. Много често ми прави впечатление, особено от приемането на бюджета насам, срещам мнението, че има риск в това, че е заложен като тип буфер в бюджета много голям процент на европейските средства. В това отношение вие виждате ли някакъв риск? Говорим за съвсем конкретно бюджета за тази година. Рисковете трябва добре да се анализират и да има ясен план как дадения риск да не се активизира. Така се работило винаги. Рисковете не бива да поразяват деятелността и инициативността на човек. Не говоря тук само за националния бюджет.
Факт е, че заложения обем средства и като приход, и като разход от европейските фондове в бюджет 2012 е много по-голям, отколкото всички останали бюджети, включително и този за 2011 година. Наред с това е факт, че България показа, че само в рамките на година, две години поред, и за 2010 и за 2011 може да удвоява като плащане всичко, което е постигнато не предишната година, а за целия предишен период. Направихме го 2010 година, започнахме с плащания от 400 милиона, приключихме с плащания от 1,5 милиарда. 2011 година започнахме с 1,5 милиарда плащания, обръщам внимание, платени от 2007 до края на 2010 година и приключихме с 3 милиарда. Тоест, 2 поредни години ние показваме, че може да удвояваме като минимум това, което е постигнато от началото на програмния период. Не виждам причина да не го направим и през 2012 година. Системата е в по-добро състояние от когато и да било. Има достатъчен обем договорени средства, над 10,5 милиарда към момента, почти 68-69% от цялата финансова рамка, т.е. ние имаме достатъчно договори, по отношение на които ще се извършват плащания. Нямаме спрян нито един финансов инструмент, за разлика от повечето държави членки. Както казах, контролната система е на ниво. Мотивацията у всички бенефициенти, общини, фирми, в това число и неправителствени организации, е на необходимото ниво, т.е. всички са мотивирани да ползват европейско финансиране. Така че не виждам особена причина да не се случи реализацията на тези заложени параметри в бюджета. В крайна сметка, изпълнявайки договорите, които вече имаме изключени, аз пак повтарям, за близо 10,5 милиарда, в крайна сметка ние трябва да очакваме такъв обем плащане. Просто казано да удвоим всичко, което е платено до момента. Добре, да завършим с поглед в бъдещето. Казахте наскоро, че стратегията България 2020 е в напреднала фаза на разработване и тя ще е конституцията на програмирането и планирането следващия период. Кажете няколко основни неща, които са ясни на този етап от тази бъдеща конституция. Как да си представяме българската визия за планирането на следващия период? Преди няколко месеца комисарят Хан говореше за така наречения policy mix, дори говореше за policy heaven, в смисъл брилянтната комбинация от различни видове политики, които водят до най-добрия възможен резултат. Следвали сме тази логика, не моносекторните инвестиции. Например, би било нелепо да кажем, че България най-големия приоритет е единствено инвестициите, примерно в пътна или железопътна инфраструктура. Ясно е, че това е важно, но това не може да бъде единствения фактор, който да донесе растеж. Затова моята лична позиция, това е отразено до голяма степен и в документът България 2020, е микс, комбинация от политики и инвестиции в няколко сфери. Тук, разбира се, няма как да не споменем и публичната инфраструктура, но тя не може да бъде единствения обект на инвестиране. Малките и средните предприятия и иновациите са изключителен приоритет. В крайна сметка те са основните фактори, тези, които генерират заетост и на тези, които разчитаме да генерират растеж. Образованието и науката. Не само защото е споменато излишно като приоритет в Европа 2020, а защото в дългосрочен план би предопределило бързото и доброто развитие на България. Балансираното регионално развитие. Разбира се, бихме могли да добавим и други приоритети, свързани с социалното включване, не само на етническите малцинства. Със сигурност не може да пропуснем тема като здравеопазването, със сигурност не може да подминем тема като регионалното развитие, но основният пакет инвестиции са именно в тези няколко сфери. Подобряване на транспортната свързаност, енергийна ефективност, малки и средни предприятия, иновации и образование. Кога ще е готов документа? В крайна сметка, в момента сме на етап разработване на секторни стратегии по 8-те основни сектора. До средата на тази година, така наречената конституция, трябва да е, може би, отпечатана, за да може да се ползва от всички, които от тук нататък ще подготвят текстовете на оперативните програми, както и останалите документи, включително и тези по Закона за регионалното развитие. Имам предвид общински планове за развитие, областни стратегии, регионални планове за развитие,
Конституцията да може да работи като конституция по отношение на всички останали опити, свързани с стратегическо планиране. Знам, че ви предстои заседание на Министерския съвет, така че ви благодаря за отделеното време. Успех!